аз не съзнах какво ще си бе. Ти какво търсиш? Ами, някой от големите вериги, която и да е. Shell? Shell, OMV, MOMV, какво беше още? Ама не, сега то след малко вече избора няма да... Да търсиш. Няма да избирам. Трябва вече да има по тия по-главните пътища. Не, аз мисля, че трябва да има. Да не бутаме до там. Да ще видим път стани. Това да ти кажа, че в града не има и страх толкова си. Що? Ами, то тук са в града. Все нещо може да... голяма маневра направи то ум да ти заиди. А чакам, бензиностанция той е за Кауфланд.